А след сблъсъците между сръбски националисти и косовската полиция в Банска, диалогът между двете страни изглежда замрял повече от всякога. Въпреки призивите на Съединените щати и Европейския съюз да се въздържат от нови ескалации и да преговарят, официалните власти в Прищина и Белград не изглеждат склонни на компромиси. Следва репортаж на колегите от Евронюс Сърбия. След събитията в Банска от Съединените щати и Европейския съюз се чуха единодушни призиви към двете страни да се въздържат от насилие. Трябва да възстановим диалога, защото това е единствения жизнеспособен начин на двете страни, Сърбия и Косово, да постигнат нормализация на отношенията си. Относно причината и виновника за конфликта в Северно Косово, преговарящите страни отново имат противоположни позиции. Няма причина да се срещаме преди да бъдат взети мерки срещу Вучич. Първо санкции, после можем да говорим. Между нас има много различия. Едно от тях е част. Никога не съм търсил санкции срещу никого. Смятам, че не е честно. Нито политически разумно да се опитваш да изнудваш Европейския съюз да направи нещо срещу някого, а не в твоя полза. Анализаторите смятат, че ескалацията в Банска не е променила политическите нагласи на посредниците в диалога. Диалогът трябва да продължи на всяка цена. Няма по-бърз и по-добър начин от диалога за решаване на разногласията. Всяко друго решение носи трагедия. Може би това ще се случи в даден момент, но е доста несигурно и може би само на двустранно равнище. Но всичко е под въпрос. По-скоро няма да станем свидетели на диалог. Смятам, че не е добра идея да се срещаме сега. Независимо кога и как ще продължи диалогът, Белград и Прищина трябва да изпълнят задълженията поети от предишни споразумения. За сръбското мнозинство от Северно Косово това означава първо съюз на сръбските общини и изтегляне на косовските специални сили от района, след това оставки на албанските кметове и нови местни избори. Случилото се в Банска е допълнителна причина за властите в Прищина да отхвърлят тези искания с още по-голяма твърдост.